Какво представлява кръговрата на нашето здраве? Останете до края на видеото. Кръговрата на здравето представлява следното нещо. Здрав съм, не правя нищо по въпроса, защото съм здрав, стоя и чакам. Разболявам се, отивам на лекар, изписвам и лекарства, купувам си лекарствата от аптеката, пия ги, оздравявам. Здрав съм, не правя нищо, стоя и чакам. Разболявам се, отивам на лекар, изписвам и лекарства, отивам в аптеката, купувам лекарствата, оздравявам. Здрав съм, стоя и чакам. Не правя нищо, защото съм здрав. Какво трябва да правя? Стоя и чакам. Разболявам се, отивам на лекар, изписвам и лекарства, купувам си ги от аптеката, пия лекарствата, оздравявам. И това е кръговрата, в който се намират страшно много хора в днешно време. Естествено, че когато ние не си свършим нашата работа и се разболеем, ще отидем на лекар, да може той да си свърши неговата работа. Какво обаче зависи от нас, ние да направим за себе си, за да можем превантивно да вдигнем имунната си система на по-високо ниво и да засилим своето здраве. Разбирайки за този кръговрат на здравето, аз избрах за себе си да правя това, което е в моите сили и в моите правомощия. Естествено, че никой не е застрахован от това да се разболее. Това е абсолютен факт. Но аз се зададох въпроса. Дай да видя какво зависи от мен аз да правя за себе си и за моето здраве преди да се разболея, т.е. докато съм здрав. Решението, което съм избрал за себе си, е следното. Това, което съм избрал за себе си, е да пия хранителни добавки. Именно защото храната е изключително бедна на хранителни вещества, е необходимо за себе си аз от някъде да си ги набавям. Един приятел ме питаше, какво ми гарантира на мен, че тези хранителни добавки ще ми помогнат аз да не се разболявам. Нищо, никой, никога в живота не ти гарантира. Както никой не ти гарантира, че утре някой може да те блъсне или че след месец можеш да останеш без работа. Идеята не е някой нещо да ти гарантира. Идеята е да си вдигнеш имунната система на по-високо ниво и дори да дойде сезонен грип, вирус или някаква настинка, която върлува и те хване, ти да я изкараш за 2 дни на крак, а не да си една седмица с температура. Така че всичко в нашия живот е въпрос на личен избор. На здраве!